Бях на прекрасно събитие за 2 дни с L'Oréal и сега ще ви покажа какъв грим си направих за вечерята. За фондютен и коректор използвах Too Much серията. Не мога да повярвам, че чак сега обърнах толкова внимание на фондютена, обаче просто е разкошен. Винаги съм си мислила, че е по-скоро може би за нормална към смесена кожа, обаче на моята суха кожа се представя супер добре и дори бих казала, че кожата изглежда доста хидратирана. И за контур използвах един от новите бронзиращи стикове, който мисля, че свърши отлична работа. Без да сетвам грима с пудра, продължих напред към прахообразен руж, който нанесох с четка. Контурирах леко очите с сенки и тук идва звездата на вечерта, новата спирала Extensionist от линията Telescopic, която е просто невероятна. Чудесна е дори за хора с късички и твърди мигли като мен. Смея да твърдя, че това е една от най-добрите, ако не и най-добрата бюджетна спирала, която съм пробвала до сега. На устните поставих отново нов продукт Hyaluron Tint на L'Oréal, който изключително много ми хареса. За първи път го пробвах. Нямам време за прическа, така че ще работим с това, което имаме. Целият грим отне не повече от 10 минути и трябваше да тръгвам за вечеря. Това от мен.